И здравейте, рикошетари, аз съм Котошо Кракен и днес за пореден път снимам на терария, въпреки че не за кой знае кой път. Така както и да е, днес, както виждате, съм в някаква сещура пещера и тук има малко лава, обаче не мисля, че това е ада. Аз съм на почти километър и 200 метра над, т.е. минус 1200 метра над морска височина. Около, да. Защото намерих ето това нещо, което ме показва дълбочината. Както виждате, имам си златен нагръдник. Да. То е останалото, мисля, че вече го имаше и в миналото видео. Така че, ето и такива ми ти работи. Както виждате, намерих доста, не доста, обаче намерих диаманти, сапфири, изумруди, топаз и още какви ли не работи, злато. Обаче проблема е, че нямам дърво. Това не го предвидих. Трябваше да се взема дърво, за да може да се направя работите и един съндък да направя, да мога да грабя и друго. Намерих и такава колона, която е юнийска, не? Тей да. Наскоро ги учихме по история, коя как изглежда. Дорийските са най-скучните, а пък коринските са най-украсени, а юнийските са посредата. Тя има не такива като охлювчета от двете страни. Та. Сега, както виждате тук, ме очакват неприятни изненади. Едно огромно желе и един скелет, освен това, някъде тук. Не знам къде е. Така, да започваме. Като цяло, къде ми е мишката? А, ето е. Ето го и грозния скелет. И сега ще рискувам. Вероятно, може да мине през две. Май може. А, не, заседна. Или само така ми се стори, не знам. Мисля, че заседна между блоковите. Мога ли от тук да ги бия? Да, мога. Не чак толкова много, обаче не искам да се рискувам за сега живота, защото не знам какво ще ме очаква по-нататък. Така, почти я убихме. Между другото и преди малко, като скочих в едно друго продължение на пещерата. Да, да, аз от него идвам фактически. Ей, скелет, що не умираш? Имаше пак едно такова огромно желе, обаче беше тъмно и нямах време да сложа факли. Аз просто удрах на посоки из черната мъст. Или както там се казваше. Така, чак там ли ми паднаха парите? Да, обаче скелета явно няма да го убим така. Чайте с бумеранга да пробваме, да, ново попълнение. Не, няма да стане. Добре, трябва да измисля нещо, така че да спестя колкото се може повече живот. Ами не знам, явно няма да стане. Така че, айде скелет, идвай. Спуки скери скелетрон. Хайде. Идвай. Кой чакаш? Никой не чака. Явно иска да дойде на гости, ма няма му дам. Така, мисля, че го убих. Надявам се. Сега ще го изчакаме. Да видим дали ще дойде. Ако не дойде, значи е мъртъв. Изглежда наистина е мъртъв. Опана. Така, с една факла слизаме долу. Та скал много ма дразня, защото се слива с фона и по-трудно се вижда. И понякога просто си мисля, че вървя напред. О! What? Това заболя, честно да ви кажа. Така, както виждате, сме на почти 1200 метра. И може би съм в ада, хора. Може би. Не е сигурно. Има доста лава, обаче не знам. Добре. Паника.
Да видим. Мисля, че е добре малко да изчакам да мога пак да си ползвам водата. Тоест да я пия, което е странно. Пиш вода и ти дава 20 живота, ма както и да е. Да видим. Опа. Така. Какъв камък е този? Това е нормален камък. Явно, въпреки че на мене ми изглеждаш по-така. Някак си. Добре, от тук трябва да копаем надолу, предполагам. Или настрани. Бе, не знам. Ще пробвам надолу и там наляво. На запад. Да. Така. Само да не се попадна на някой друг лава басейн. Джакузи направо. Нали? Така. Слагаме една факла. И продължаваме да купаем. И ако разлия също и този лава басейн, ще бъде малко гадно. Поне за мене. Да. Така, обаче... Тук много неправилно сложих факлата. Трябва да я сложа някъде другаде, нова. Пък и тази да я вземем. Така. Опа. Така. А, не исках да вземам тази. И продължаваме да купаем. Имаше доста екшън до сега, ама не се сетих да снимам. Не, че не се сетихме, просто не ми се снимаше. И чак сега реших да започна. Надявам се да не падна директно в лава басейна. Трябва да знам докъде е празно, къде е камъка. И такива ми ти работи. И за всеки случай трябва да пуснем едно въже. Така. И продължаваме да копаем. Чакайте. Не, всъщност. Когато се хванат за въжето, мисля, че не можеш да покопаеш. А, мога. Могиш. Можеш, извинете. Така, добре, значи ще стоя на въжето, за да не падна. Just in case. Така. Трябва да прокопая надолу. Слагам още въже. Това, между другото, е доста добра тактика. Не знам защо, ама не съм се сещал до сега за нея. И продължаваме да купаем. Та. Не знам дали ще доживея тук в ада. Надали. Ама все пак. О, мисля, че съм близо. О, и там, както виждате, ей, тук има някакъв голям лава басейн. Надявам се да има и някакви къщи, т.е. Виждал съм поне когато някой играе в ада и имаше нещо като къщи, не знам. Ама гадното е пламъците. Живите пламъци. Или огнените зверове, както обичам да им казвам. Опа! Не трябва да се слизам от въжето в никакъв случай. Иначе ми е спука на работата. Както се казва. Така... И ето тук вече виждаме къде е сушва камъка. Само че трябва да преместим факлата. Опа. Да, ето, вижда се вече. Майма и Сканди и там, доколкото виждам. Обаче ще проверим. И между другото вече съм на 1201 метра. Минус, да не забравяме. Къде ми е мишката? Още въже слагаме. Иначе съм мъртво месо. Опа. Така. Да, това май наистина е Сканди. И някаква почва. Той може и да продължава по-натам басейна, не знам.
вече трябва да поставя още факли, за да виждам къде е повърхността. Така. А. Добре, и сме готови, т.е. кацнахме, така да се каже. Само да, да не изгоря, трябва да покрия лавата с нещо. Не знам с какво, да видим. Защо тези материали са ми за къщи, т.е. ще струя с тях. Пясък, не. Пясъка ще падне. Всъщност той може и да потуши лавата. Не знам. Би трябвало. Или по-скоро той да се разтопи. Ами да пробваме. Така. И пясък, пясък, пясък. Опа. Курсора. Ето го. И, а, май става камък или не? Чакайте малко. Не, не, май просто тя заема. А, не ми. Не лавата, а пясъка заема мястото й. Да. Значи все пак може да се приеме, че уж я потушава. Опа. Така. Е, така, и трябва сега само да покопаем натам. Ей тук, както виждате. Също и продължава надолу лавата, което е интересно как така минава през Скандия. Ако това въобще е Скандия, не знам. Не мога да съм сигурен. Така. И сега трябва да продължавам да ползвам метода с факлите, за да знам къде има камък, къде няма. И май не съм все пак в същинския ад, може би. Не съм сигурен, просто тук повечето пространства са просто затворени локви, въпреки че ей там е отворено. Има и горе-долу равнинно. Може би трябваше да отида на там, ама не съм сигурен. Така, слагаме пясък. Добре, вече тук до тук, нали, от това видео. Ако не сте знали тези методи, вече знаете. Значи първия е, когато копаете надолу, се закачате за някое въже. В случай, че отдолу има дупка. И е тъмно, нали? Не можете да я видите. Опа, лава. Не си най-добрия ми приятел, извини. Така. И мисля, че и като махате пясъка, не се получава лава. Но е тъй, не. Добре. Тогава... А, малко, опа, лава. Всъщност, да, понякога се появява, зависи вероятно в каква близост е следващия лава басейн. Или този, който сте запушили по принцип. Така. А, тя няма изгори. Между другото, в момента с едната ръка играя, с другата държа микрофона, т.е. не, с тази игра, с която натискам клавишите, държа микрофона, а с дясната си ръка мишката. И ми е малко неудобно. Ама иначе, като слагам микрофона и също не е удобно. Някъде. И постоянно да се надвисам като жираф за него. Така... Да видим. Между другото, гледам си обувките и си мисля, а тук вода ли има, пък се сетих, че съм с онес чехълчета за плуване. Между другото и съм също с едни бутуши за ходене по вода, което е интересно, защото хем мога, нали, да плувам, хем и да ходя по вода. И нося двете едновременно, т.е. представете си да носите бутуши и някакви джапанки отгоре. Не ми перки, не точно джапанки. Така, тук може да махна някои факли. Че така като са дублирати, няма много смисъл. Е тази и още една тука. Все пак може да им потрябват. О, нещо там горе падна някакво чудовище. Така, целта ни е тук все още. Продължаваме да копаем. И тук трябва да потушим пак лавата с пясък.
бях тръгнал да казвам методите. Значи първият метод е с въжето, втория метод е потушаването на лавата с пясък. Знам. То вероятно е очевидно. Ама кой знае? Ариде, опа. Защо? А, така. Продължаваме. Трябва да се отдръпна обаче. И от тук вече копаем с 1222 метра. Добре. А третия способ, не помня кой беше. Честно казано, забравях. Така, само тук да не ме изненада някоя лава лопва, въпреки че те би трябвало да се виждат. Ама не знам. Опа. Аре. Така. И, между другото, хора, прикопах една цяла пустиня. В очакване да намеря фараонска гробница, обаче нямаше нищо. Тоест, може и да трябва да копая на по-дълбоко, не знам. Ама поне докато, докъдето аз копах, нямаше нищо. Е, имаше там малко сканди, ама... Каква гадина има там? Видях нещо да се взема живот. Да. Не знам, нещо се е хвърлил в лавата. Горкия самоубиец. Така. И продължаваме, и продължаваме. И все още не се сещам. Кой беше третия метод, който ползвах? Не знам. Така. Сега главното е тук да намеря къде свършват камъните и да пусна въже надолу. Т.е. да използвам първия метод. Опанки. Кнопанки. Така. А, не, може би... Опа, грешен бутон. Трябва да продължа да копая тук и от тук да спусна въжето, за да мога да се приземя след това на, на самия камък, въпреки че и от тук въжето няма да стигне до него, ама... Чайте да се кача. Съм на въжето. Опа. Сега наистина много важно да не падна. Иначе е свършено. Така иначе на този акаунт не мога да се загубя вещите, обаче все пак. Все пак. Така, тук има камък надолу. Всъщност, чакайте, мога по-добре да спусна въжето от тук, защото... Тъй като гледам, това пада директно към лавата. Да. А, добре, добре. Сега само да не се проваля. За всеки случай. Не знам. Дали да потушавам лавата, дали се струва. Все пак. Добре, явно ще трябва да рискувам. Чакайте да сложа една факла. Е, сега някой да ме бутне и край. Разбирате ли? А, разбирате. Не мога ли да продължа въжето нагоре? А, мога. Добре. Така. За по-сигурно, все пак. Защото наистина ще е лошо. Така. Добре. А, фенер. Не ми факла. Така. Е, той този басейн е затворен. Жалко. Добре, ами не знам сега какво да правя. Явно трябва да потуша лавата, за да мога да се приземя някъде. Все пак. Опа. Ма не мога да сложа пясък под самата стълба, което е гадно. Така. Успешно приземяване. Тук струва ли ми се или... Не. Така, сега тук да не падна. Трябва да щупя малко от стълбата. Така, хайде, хайде, хайде. И сега да сложа пясък. Защото иначе е свършено с мен.
Тук трябва да сте много внимателни така. Не съм сигурен дали това е сканди, обаче се надявам. Все пак трябва да имам някаква печалба от това дълго пътешествие. Ще сложа факлата тук. Не. Така. Ей, тези двете ги взимам, защото не ми трябват вече. Тоест, не че не ми трябват, ами ще ми потрябват нататък, а на това място не ми трябват. Да. Така, и тази я взимам. И слагаме пак пясък. Щеше да е добре, ако имах вода направо да си направя обсидиан, ама нямам, за жалост. То въобще ми трябва и кофа. Водата не е чак толкова трудна за намиране. Аз между другото имам една кофа някъде в съндъците там. В къщата ми, ама не се сетих. Опа, лава. Чуй! Но, смок уид евридей. А, не. Добре, не знам какво да правя. Все още ли ме взима щети? Това беше малко грозно. Най-вероятно ще умра. 22 живот. Ами, не знам, надали ще ми даде да се ликувам с гъбата. Обаче все пак се заслужава да опитам. О, не мога. О, всъщност хора, оживях. Като по чудо. Добре, радвам се. Ето, виждате ли какъв фатален резултат има, като се опитваш да... Тоест, да, мисля, че разбрахте. Надявам се. Все още, ако виждате, има лава между пясъка и камъка. Ей, тази линия тук. И не мисля, че мога да сложа. Не. Жалко. Ами... Да. Добре, обаче се чудя, защо няма никакви гадини тук. Поне аз не съм намерил. Не знам. Опа, камък. Не, почва. Така, не трябваш. Между другото, сигурно става и с абсолютно всеки блок. Това за потушаването на лавата. Обаче пясъка сега ми е под ръка, а пък останалите са ми застроени. То не, че и пясъка не ми трябва за правене на стъкло, ама... Така, тук това е сребро, май. Май. Чакайте малко от това. Не. Това е камък, обаче това отдолу мисля, че е сребро. Ами да видим. Опа. Все още има лава. Значи все пак тя остава. Не, че пясъка я потушаваме, само я прикрива. Да, това е полезно да се знае. О, оттекох я горе-долу. Обаче това не означава, че съм насигурно. Трябва много внимателно така да прокопая надолу. А. О, не. Но. Почти. Всъщност не почти, защото съм с 100 живот. Миналия път беше доста близко. Защото след отварята бях с 20 и нещо, така че вероятно в последния момент съм бил някъде на 5 живот. Такива ми ти работи. Добре, сега как да изкопая среброто? Сериозно, да имах вода. Аз имам фактически, обаче не мисля, че мога да я лея. Не, само мога да я пия. Еми... Какво да кажа? Така. Трябва да измисля нещо. Някак си, поне това сребро да взема. Така. Опа. И... Не, лавата просто се излива там. Надолу няма дупка.
А може би ако отвориме и това тук. Не знам. Е, не ми стига до там обхвата. Ай, ай, ай. Е, тук ще бъде глупаво, ако пак паднем. Що за... Ще сложа пак пясък. Алло. Ей, така. И сега ще се опитам да го прокопа, защото както виждате и тук седи, обаче не тече на никъде, което означава, че няма да заеме останалата лава. Ама все пак, опа, опа, опа. Не, успях да избягам. Щеше да мазалей отново, за кой знае кой път. Така. От тук вече мога да прокопая. Поне ако не мога да излея лавата, поне да взема среброто. Ой, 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 ай, не, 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 не. Успях. Спасих се. Надявам се. Продължавам да горя. Но, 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 но. Добре, спрях. Добре, мисля, че това вече е трети или четвърти път. Ами... Не знам, не знам. Тук мога ли да го прокопая? Явно ще трябва... Не, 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 не. Фактически пясъка пада. И затова не трябва да прокопавам отдолу. Така. Дали ще стане? Не. Само я надигнах малко, ама... Да, това е Скандия, между другото. Вече се разбра. И мисля, че може би съм до тук. Не знам. А, там също има един басейн, обаче до него кой знае колко ще трябва да копая. Еми, не знам, да видим. Аз защо не се сетих, че имам от тези отвари? Те дават по 50 животни, мисля. Да, 50. Ами, имам се доста сребро, честно да ви кажа. Така че не знам дали се струва да продължавам. Ами, може би това ще е за видеото. Ще е. Да, благодаря ви за гледането, ако въобще сте гледали. Ама, честно да ви кажа, не се струваше чак толкова да се зам до тука, поне не знам дали фактически това е ада или просто някакви рандомни дупки с лава басейни в тях. Ама може би сега ще прокопая по-надолу. Ама не съм сигурен. Така както идея, благодаря ви за гледането.